Здравейте, хора! Сега в това видео ще пранкваме тъпият ми брат, който играе сега на една игричка. Не знам как се казва, но сега ще видим. Вие за целта се абонирайте за моя канал, дайте по един палец нагоре и да продължаваме вече. Пранка ще е следният. С ето това тиксо, което е станало само тиксо вече. Ще го сложим на ръката му и ще го дръпнем. Хора, yes, пранка се получи! Добре, тя мисли, че нямам да й го върна. Грешите. Тя сега ще види. Чакай съм да поставя телефона. Ама... Вижте сега. Ще я пранка. Елате, вижте количката. Не се вижда в заряното съм. Сега. Сега ще дойде. Како? Да. Ела тук, аз ти се сърда заради всичко, дето ми направи. Идвам тъпчо. Пранк! Добре, това не ми беше смешно. Тя още тук, но ми се сърди. Не се сърда, аз ти го върнах. Не ми го върна, аз ти го върнах. Видя ли? Вижте панелката, целия мокър. Пак ти падна и се преби. Хора, това беше днешното видео. Надявам се да сте се забавлявали, да ви е харесало. И ако ви е харесало, ще има част втора. Да, пишете, ако искате още такива видеа, можем да правим и за духове и за най-различни. Ако вие искате, пишете ни отдолу в коментарите. Цъкнете палеца нагоре, абонирайте се за моя канал с камбанка и когато имаме нов видео, ще ви идва съобщение. Цунки!